Между 10 и 40 лева струва живото коледно дръвче две седмици преди Рождество Христово. Цената варира в зависимост от височината на елхата и това дали може да се пресъди. Според родните търговци, сред най-търсените са тези с дължина около метър и по възможност да имат животи след празниците. Тази година интереса към живите елхи си остава и мисля, че е по-голям. Да, изкуствените елхи са по-лесни за съхранение. Но традицията си е традиция. В момента на пазара се предлагат елхи от видовете бор, ела и смърч. Особено важно при покупката на естествено дърво е то да има пластмасов стикер с код, който да доказва, че е законно отсечено, добавят още търговците. На цена между 1,50 и 60 лева, бели, зелени, светещи и украсени, така изглеждат изкуствените елхи на пазара, но като че ли интересът към тях е понижен. Не ги харесвам изкуствените неща. Живота е по... естетически така. Честно казано, предпочитам изкуствените елхи. Просто не виждам смисъл да се отрезва цяло дърво за забавление за една седмица. По принцип аз предпочитам жива елхичка, обаче децата бяха малки, бодяха си ръчичките, ученцата и минахме на изкуствени, така си останахме. По-лесно за поддръжка. Съветът на специалисти от горски разсадници е, ако изборът ни е живо дръвче, да го закупим възможно най-късно, защото от топлината рискуваме да му изпадат игличките и то да загине. Независимо от големината, цвета и вида на елхата, не забравяйте, че задължителното правило е всички членове на семейството да се включат в нейното украсяване.